Човек, когато преследва цел, той не мисли за умора. Когато преследваш цел, обикновено това, за което основно мислиш, е къде се намираш от нея, какво ти е необходимо, за да стигнеш, кое ти липсва, за да стигнеш и да надхвърлиш своите очаквания, основно своите дори, не очакванията на друг. Защото успеха, усещането за успех е нещо, което е абсолютно субективно. Може да получаваш аплодисментите на публиката, може да получаваш признанието на колегите си, може да получаваш увеличена отговорност от прекия си ръководител или от компанията, която ти гласува доверие. Ако ти самия не се чувстваш успешен, най-вероятно не си успешен. Самокритичността и така честната самооценка, казана на ум, или на глас тогава, когато си сам, е изключително корективен факт, който може да ти повлияе изключително положително или пък естествено, ако си поддаден на емоция да те свали. Nestlé е глобална компания, компания, която на практика присъства на всички континенти, на земното кълбо, без естествено полюсите. Компания, която има три основни зони, разпределена в три основни зони, зони Америки, зони Амена, която включва Европа плюс Близък изток и Северна Африка, и зона Азия и Океания, която естествено включва и допълнително на юг от Сахара, Африка. Глобална компания, която въпреки пандемичната 2020 година успява достави годишен оборот над 84 милиарда швейцарски франка, с ръст от над 3,6% спрямо предходна 2019 година. Нашата зона, зона Амена, към която и Nestlé България принадлежи, е стронг факт, силен така в общи линии контрибутор в този оборот, с една четвърт дялово участие в общия оборот на групата и с ръст близо 3%, 2,9%. Nestlé България е част от така наречения югоизточен пазар, който обхваща страните от бившата Югославска република, това са 7 републики по-настоящем, плюс Румъния и в това число България. Нашия пазар, югоизточен пазар, прави годишен оборот в рамките на 500 милиарда швейцарски франка. Nestlé България контрибутира с 20% дялово участие, с близо 95 милиона швейцарски франка годишен оборот. Резултат, с който ние в компанията се гордеем. Поех позицията в втората половина на 2019 година. И за мен това основно е признание за успешност и още повече гласувано доверие. Важно обаче не толкова какво е за мен, важно е за какво е за моите колеги, защото моята лична амбиция, желание е това да не бъде прецедент, а това да бъде установена практика и от тук нататък всички изпълнителни директори на компанията Nestlé България да бъдат българи. Мечтата ми свързана с компанията да бъдем референция. Референция за бизнес представяне на първо место, и референция за социално отговорна компания, която е грижа за хората, семействата, общностите и природата. Първото е, един лидер трябва да бъде вдъхновител, вдъхновяващ лидер. Трябва да може да посочи посока и да зададе скорост. Да бъде вдъхновяващ от гледна точка на това, да бъде последван. Второто изключително важно нещо според мен е прозрачността и отвореното общуване, защото по този начин това е нещо, което изгражда доверие. Прозрачният подход, открития подход, честните взаимоотношения, взаимоотношенията на доверие са тези, които сплотяват екипа. Изключително важно. Това е и всъщност е основна ценност на система в компанията. Доверие и респект към самите нас, към околните, към другите, към различията, защото винаги различната гледна точка обогатява и дава възможност за нови хоризонти и естествено респект и към бъдещите поколения в контекст на опазването и на природата. Личният пример е изключително важен. Личният пример поставя хората на равнопоставена основа. И ако аз с моят личен пример доказвам успешност, няма причина
екипа да не е успешен също. Но това, което е най-важно за един лидер, е той да има не последователи. Лидерът трябва да работи с лидери. Изключително важно е лидерът да изгражда лидери. В утрешния ден аз се гордея, ако на моето место седне българин, изграден лидер, излезнал от лидерски екип. Това би било чудесно. Не бих му дал съвети. Не бих му казал какво да прави. По-скоро бих се опитал да споделя моя опит, грешка. Бих споделил открито с него какво е добре, може би, да не прави. Какво е добре да не прави, не какво е добре да прави. Бих също го посъветвал да не се притеснява от взимането на решения като цяло. Ако трябва да избира между това да вземе грешно решение, с риск да вземе грешно решение или да не вземе решение, винаги е по-добре да рискува да вземе решение. Винаги е по-добре. Колкото по-верни са му решенията, толкова по-успешен е той екипът, компанията като цяло. Липсата на взето решение е отлагане на проблем. Персоналната отговорност от това да управляваш 6 е много по-голяма, отколкото персоналната отговорност от това да управляваш 1000. Ангажиментът ти в ежедневието може би да е далеч по-голям в общуването с тези 6 човека, защото очевидно с 1000 в ежедневието няма как. Това го усетих, между другото, в моята роля на регионален бизнес екзекутив офисър в Полина храни за домашни любимци, където работих с различни екипи. Екип в България, екип в Румъния, екип в Хърватска, в Загреб и екип в Белград. Въпреки че имахме достатъчно синергии, сами разбирате, че пазара е изключително локализиран. И така в общи линии предизвикателствата на пазарно ниво са много различни от държава в държава. Този за мен опит беше изключително ценен в рамките на тия 7 години. Как ефективно и до известна степен дистанционно да можеш да общуваш, да мотивираш, да окуражаваш, да подкрепяш, да работиш с екипа си. И ето тук идва този момент за това, което споделих. За това, че лидерът трябва да бъде лидер на лидери, а не на последователи. Затова, защото ако си дистанционен от тях и ако те нямат тези маршалски жезли в раниците си да бъдат наистина лидери, те остават последователи на практика на никой. Александър Урманов, изпълнителен директор на Екопак. Мисля, че има какво да ви кажа. Той има богат опит като лидер, вдъхновяващ е, а и в момента очевидно неговата дейност е изключително важна в контекста на устойчиво развитие и на опазване на екосистеми, природа и климат.